Ау! Ние сме близначки, ние сме две бисквитки. Не. Искаш ли да караме двамата? Той е Ферари. Ами... Да. Искаш ли да го караме? Не знам. Искаш ли да караме Ферарито, ти казах? Не. А защо няма да го караме, като ти не искаш? Ами, може да ми предложиш някаква среща или да се чумнем. Какъв си солен. Айде да тръгнем. Врум. Айде бе, качвай се. Аз не искам, ти казах. Защото аз съм една бисквитка и нямам ръце. А устата ми е сива, бяла, черна. Аре, качвай се бе. Добре! Позволяваш ли ми да пръна? Да, може. Ето. Здрасти, аз съм твоята приятелка. Как си? Ами, добре съм. Кара с мой приятел Алджи. А ти как си? Еми, лошо. Току-що пръдна.